лоши пътища. Лоши пътешествия няма. Ей, това щеше да пише на вратата на Дромомания, ако изобщо имахме врата. Аз съм Магдалена Гигова и вие гледате предаването за приключения и пътешествия по новата здравна телевизия Кот Хелт. Този път ще ви заредим с огромни дози витамин D от Африка и с добро настроение от целия свят. Когато ви кажат в едно изречение просашки ред в африканска пустиня и тежък, сериозен дерматолог, луд пътешественик за връзване, ще си кажете, че звучи малко причудливо, освен ако не се сетите, че става дума за Радина Денкова. Здравей, Радина! Много ми е приятно, че те виждам. На мен също, понеже ти беше на едно страхотно пътешествие със съпруга си. Преди да... Да, преди карантината. И то всички това ми беше... караме на спомени вече. Последното голямо, да. Абсолютно. Ти и съпруга ти Симеон бяхте на едно невероятно пътешествие в Намибия и до водопадите Виктория. И понеже всички казват, че Намибия, бившата немска колония, някак си така е запазила много от дисциплината и от реда, което звучи абсолютно невъзможно за разюздано място като Африка. Наистина ли е така? Така е, абсолютно. И трябва да ти кажа, че Намибия ни остана в сърцето. Сега, ти знаеш много добре, че хората казват, че или заобичваш Африка завинаги, или просто никога не се връщаш в нея. Е, ние може би сме от тия, които явно ще я заобичаме завинаги. Явно ще се връщат. Да, и преди това сме били в Кения, но тук Намибия за мен беше не само едно голямо предизвикателство, защото ние по-голямата част от страната я обходихме с автомобил, с което си беше също голямо предизвикателство, защото кое е там сериозното нещо? Ти можеш да минеш 200 км и да не срещнеш кола. И понеже пътищата на 100 км вече след Виндхук, след столицата са макадам, нали, само тези камъчетата и пресовани с една машина, проблема е, че тези камъчета могат във всеки момент да отфръкнат. Ние имахме два така тежки епизода на счупване на стъкло и на пукане на гума. Добре, но около няма нито бензиностанция, нито жив човек. Точно това е. И понякога може се наложи да чакаш с часове, за да мине някой, който да отиде до най-близкото село или градче, което примерно дори да е на 30 км, 30 км там се пътуват за 1 час или за 2 часа. Много бавно, има ограничение на скоростта и ти можеш да си изкараш един цял ден там, нали, на това място. Ние имахме и двата пъти късмет, че бяхме много близо до населено място. А как разбираш? С GPS ли се насочваш там? Там има много хубави наистина обозначения и в общи линии не е трудно придвижването. И с GPS си взехме, нали, като рентвахме колата, но по принцип има, наистина има немски ред. И абсолютно вярно е това и аз даже съм изумена как това местно население не е понемчено, но има нещо, особено в тая част към океана, където е имало по-така сериозно присъствие немско. В градовете и къщите така са немски, архитектура се намира немска, има вече още старите хора говорят на немски, предават го на внуците си, например. Много интересно е, много интересно е. Ти си лекар и естествено ми се струва, че те не са толкова безразсъдни. Прави ли си някаква вакцинация преди да тръгнеш за Африка? Взе ли си повечко лекарства в куфърчето? Моя мъж се така шегува винаги с мене, че, нали, това е така приказка, че когато, нали, на жената чантичката и за лекарства стане по-голяма от козметичната и чантичка, означава, че остарява. Но аз без лекарства не тръгвам, защото независимо, че съм лекар и на много места съм си давала лекарската карта, съм имала проблеми с закупуването. И затова всичко се носи от тук. Антибиотици, без два антибиотика не тръгвам. Въобще всякакви противовъзпалителни, нестероидни, аспирини, всичко, което смятам, че може да потрябва за всеки случай. Може да не ни се наложи да го използваме, но си го нося. Да ти кажа, безразсъдството си е вътрешно усещане. Или го имаш в себе си, или го нямаш. Така, няма като те гледам, си го имаш. Така, няма никакво значение каква професия си, какво правиш, или
си любопитен към света или не си любопитен. И любопитството ти те води до безразсъдство. Нали? То, това е цялата работа. Имунизирахте ли се срещу жълта треска? А, имунизирахме се и съжаляваме, защото не ни я искаха. Това е най-интересното. Явно при мен имунната система е по-слаба, защото ето сега и аз изкарах COVID-вируса за 2-3 седмици, докато моя съпруг беше негативен. Нищо, че бяхме заедно. Вакцинирахме се и двамата за жълта треска. Аз 10 дена бях си почти болна. На него нищо му нямаше. И никой не ни поиска, аз даже бях обидена, че никой не ни поиска документите за жълта треска. Кажи сега за намибийската пустиня. Ау, прекрасна е. Да, аз гледах твои прекрасна снимки, ама наистина вълшебно място, малко като на Марс едно такова. Ама вярно е. Знаеш ли, Маги, че като тръгнеш от Вингхук, мен това много ме впечатли. В посока към пустинята, природата на всеки 80-100 км толкова много се променя, че ти тръгваш от зелено. Минаваш през едни сиво-черни каменна природа, след това едни бяла каменна природа, и след това първо минаваш през пустинята, която най-напред е бежова, както нали, при нас пясъците, и след това отиваш в червената пустиня, където са и тези прословути нали, дюни. И можеш да видиш 7-8 цвята само в заобикалящата природа, което е невероятно. На мен това ми направи страхотно впечатление. Но пустинята и особено там мястото, където са дюните и където е посещаваното от туристи дюна 45, прословутата, където бяхме и даже се изкачихме на една от дюните. Просто невероятно красиво е, защото от една страна, особено сутрин рано се ходи, за да не е много топло. От едната страна е сянката, от другата страна огрява слънцето при изгрева и се получава такъв невероятен извънземен пейзаж. Ние имахме удоволствието да се качиме на едно малко самолетче и да наблюдаваме всичко отгоре, където видяхме тия много интересни кръгове, които са, нали, всички смятат, че са нещо извънземно в пустинята, които са много странни. Има ги отгоре, само може да ги видиш, защото отдолу те се разливат, но отгоре се виждат, аз даже имам снимки, съм снимала много от тях, които се виждат като едни абсолютно равни концентрични кръгове, които на различни места в пустинята ги има по стотици. И някои смятат, че нали, никой не знае как са се появили, откъде са дошли, каква е причината. Сега други имат обяснение с мястото точно, с ветровете. Може и така да е, но много хора смятат... Да, съм чела за магнитни полета, които някак си образуват тези кръгове. Защо дюна 45, а не примерно 43? Каква е разликата? Ами честно казано, не знам, може би там за пръв път някой е описал и те всички имат номера. Нали? На някой може да се качиш и да стигнеш до върха им. И качването е голямо предизвикателство, защото се качвахме 1 час и 15 минути. Знаеш, да вървиш нагоре в пясък и да не можеш да си извадиш краката от пясъка, надолу слизането е голям кеф, наистина. И шусто задник, може? То така като се засилиш надолу и е много приятно, но качването си беше така предизвикателство. Там сега, като си в пустинята, къде отсядаш? На палатка ли спахте или все пак има някакви хотели? Има. То са все едно като малки оазисчета. Те са изключително сляти с природата. И има за всеки джоб такива места. Ние спахме в едно много хубаво хотелче, което беше вътре все едно един оазис. С зеленина, с растителност, с басейнче вътре. Даже имахме така големия късмет, че по това време беше един готвач, който всяка вечер предлагаше 5-степенно меню. Ние спахме 3 вечери там в този хотел и дюните се намират на около 40 км. Нали. Там разстоянията 40 км са 1 час. Нали. Това е ясно, защото пътищата и само в района на дюните е направен пътя, е асфалтов, насякъде на останалите места, но пък няма претоварване на пътищата. Както казах, може 200 км да минеш и да срещнеш автомобил, да се разминеш. Хората живеят много безметежно и спокойно. Не видях тая изключителна бедност, както в другите африкански страни. Вингхук е един скучен, но приятен и спокоен град.
Тоест, ако човек тръгне за Намибия, повече от два дни в столицата, не. Да хваща даже джипа. Не, само една нощ. Повече нямаш какво да правиш там, защото има една много хубава църква, така, нали, католическа, и почти и един център, който нищо съществено няма. Хващаш джипа и тръгваш, натам е по-интересното. Резервати, диви животни. Да. Ами всичко както си трябва. Да, резервати, диви животни. Ние бяхме вече ходили на сафари. Чак толкова не ни впечатли, но там също останахме да спиме. Но пък там пък видяхме едни толкова красиви птици, невероятни, които си правят гнезденцата висящи. Такива като чорапи висат. Като чорапи висат, да. И с едни жълти, червени муцунки. Много красиви, много интересни. Природата е невероятна, животинският свят е невероятен. Просто много близо до лъвове се снимахме. Това ни беше много така интересно, защото предишния път не можахме да оцелиме и на една двойка, нали, лъвове почти на 5 метра беше от нас. Значи, през деня си спяха. Да, водачът беше добър. Да, че са се нахранили и няма да ви хапнат. Да, и спяха, да. Да. Ах, стигнахте ли до крайбрежието, защото ти каза, че там повече сякаш прилича на Германия? Да. Стигнахме до крайбрежието и даже смятахме, че там може да... И там останахме 6 дни. Имахме предвидени 6 дни, което си беше голяма грешка, защото... Аз направих грешката, защото аз организирах цялото пътуване и не съобразих, че времето не е много топло по това време на годината. Аз си мислех, че там ще починеме, ще плажуваме 15, 16, 18 градуса. Не беше така там. Не е африканска температура. Не, абсолютно. Сравнение с пустинята, там си е направо студено. Но там си е абсолютно с немска архитектура. Немски имена на улиците, така доста е запазено немското влияние. Имаше си заведения, в които се предлагат стари немски рецепти, кухини, всякакви такива запазени от едно време. Интересно, много интересно. Сега да те питам, има ли нещо типично? Сега едва ли намибийско, но поне нещо африканско, защото да отидеш там и да ядеш Да ти кажа честно. Ама знаеш ли, че на пътя за пустинята и за тия прословути дюни, те всички го посещават това място, които пътуват с коли. Има една сладкарница в нищото, която била направена от един холандец, който преди 2-3 години умира и даже там са си го погребали в двора. Той е искал. Той я създава тая сладкарница, после я продава, а там ядох най-вкусния ябълко штрудел в целия свят, където съм била. Невероятно нещо и наистина беше и го предлагат там. Приготвят го африканци, местни, много хубаво кафе. И това е като една глътка въздух насред прахоляка и всичко, но такъв штрудел не съм яла никъде в света. Приготвен от африканци. Като ходихте из пустинята, срещнахте ли, има ли там номадски племена, както да речем масаите в Кения? Има, сега точно не мога да ти цитирам името, но те са много известни и характерни и ти със сигурност си ги виждала, защото си любопитен човек и в Инстаграм, и в Пинтерест. Те са много красиви жените. Те си ходят голи, с много така направени от тях собственоръчно бижута. Другото интересно, което сега се сещам, минавайки покрай тях, не сме се спирали при тях. Някои спират, снимат се, те искат, нали, смисъл, всичко е комерциализирано. Вече дори и те. Малко като човешки зоопарки. Точно като човешки зоопарк, защото спираш и те, за да се снимаш с тях, трябва да им платиш. Както и да е, но тях ги видяхме на път за едни скални рисунки, които са изключително интересни и са много стари. И те са рисувани от племена, които са провеждали... Те даже така се изразяваше този водача, такива художествени семинари по различно време на годината. И са пътували от място на място, са обикаляли пеша, разбира се, и има ги на 2-3 места, това е в планината в Намибия. И на много места има много красиви рисунки на животни и те са се състезавали помежду си кой най-хубава рисунка да прави. Там е намерена рисунка преди Христа, още преди Христово време, на така наречената бяла
дама. Това е много интересно. Бялата дама, която всички искат да я видят, защото смятат, че едва ли не е извънземно същество, което е пристигнало и те са го рисували, защото те никъде по това време, през тия, нали, през този период, те къде да видят такава жена в бяло облечена, така е нарисувана. Бял човек. Бял всъщност. Човек, да, бяла жена и в, нали, така са я нарисували с едни дрехи, се предполага, че едва ли не някой дошъл от някъде. Да, вие после отидохте към водопадите Виктория. Не, ние първо отидохме на водопадите Виктория, да. Там бяхме 5 дни, изкарахме нова година. Имахме голям късмет, то всъщност не голям късмет, но по това време на годината водопадите са в най-ниската си точка. Не, че са... Обратното на късмета, може би. Не, ще кажа защо имахме късмет. Защото по това време в България се пишеше: водопадите са пресъхнали, няма вода, те вече ще изчезнат и така нататък. Няма такова нещо. По това време на годината те просто са в най-ниската си точка и водата е по-малко. Защо имахме късмет? Защото само по това време ние можехме да отидем до дяволското гърло. Място, гърло, където имаме снимки, което ни беше най-голямото приключение. И това стана точно на 1 януари. Нашия приятел, с който пътувахме, имаше рожден ден и отидохме там, като пътуването до там беше по-голямото предизвикателство, защото отидохме пеша и трябваше 1 час и половина, 1 километър, 1 час и половина да вървиме през реката, 7 човека хванати за ръка, защото отдолу всичко беше каменисто и водача, който ни водеше, ни предупреди, че трябва да сме много внимателни, да се държим за ръце, защото много силно течение и камъните подклъзват. И най-накрая вече, като отидохме там, беше удоволствието от снимките, но е невероятно впечатлението, защото ти всъщност си на самия ръб на... Тоест, дяволското гърло е дяволското... на ръба на водопада и така, там, да, така... дяволското гърло е всъщност една каменна част от ръба на водопада, която естествено водата, когато е с много голяма сила върви в определена част на годината, е издълбала нещо като природен басейн. Но той не се вижда, все едно като инфинити, той не се вижда това издълбаното и всъщност водата прелива, има един ръб толкова широк, има издълбано като басейн и ти на ръба всъщност можеш да застанеш и няма... Разбира се, че там е много силна водата вече накрая, когато пада от ръба и повечето снимки са направени и те те държат, защото е доста опасно. Държат се за краката. Да, държат се за краката, да, за да се снимаш. Да. Това трябва да си доста луд пътешественик, за да си го причиниш. Да, ама това ни беше едно от най-хубавите неща, които видяхме там, които преживяхме. Другото, че с Делта планери, нали, гледахме целия, нали, водопадите, гледахме целия този район, който също си беше преживяване. Аз за пръв път се качих на такова нещо, нали, ми беше много интересно с двама човека, нали, за двама човека. И там си има такива леци, които си извършват всеки ден по няколко полета. Много... И това къде ще го направиш на друго място? Но това машин такъв... Да, Делта планер, като моторно самолетче. Двама човека, летеца и ти, се качвате и 10-15 минути обиколка на отгоре да видиш водопадите. Виждаш животните отгоре, които са вече много... Не можеш да ги видиш или рядко ги виждаш, защото там има и доста котели и те така си се крият от хората. И е невероятно удоволствие и някакво преживяване, особено това с дяволското гърло, ще ни остане за цял живот спомен. От коя страна на водопадите бяхте? От Замбия. Защото Замбия, да, от едната Замбия, страна. Да, и Зимбабве, да. О, много Замбия. Хубав. Там в какъв хотел отседнахте? Защото ти ми каза, че бил с някакъв много хубав парк този хотел. Замбия отидохме през моста, а ние всъщност бяхме от другата страна и хотела ни беше от другата страна. Той си беше един... те са два хотела. И в това, в който ние бяхме, той си беше един природен парк за животни. И в парка си се движаха зебри, движаха си се маймуни, си имаше всякакви животни, които си най-спокойно си... Не крадяха ли онези нахалници маймуните? Абе, да, имаше такъв момент. Но най-много са ни крадяли в Кения. Бяхме в един биохотел, който като
такава ботаническа градина и там даже охраната беше с прашки. Много интересно. Стрелят по животните с прашки. Да, с прашки, такива, да, да, с гумички. И това си им беше част от екипировката, защото сутрин след закуска, даже казваха, не вземайте закуска от ресторанта, нещо да си вземете, защото те веднага скачат върху тебе и взимат всичко от ръката ти. О, да, в Кения на нашия хотел така се нареждаха всички маймуни, особено майки с дечица, и те гледат как закусваш и в погледа се чете, не давай като нямаш сърце. Да, да, да. А то навсякъде си, ей, такива табелки, да, не хранете животни. Да, не хранете, точно така, да. Защото всъщност ние ги увреждаме с тая човешката храна, нали? Те трябва да си ядат плодове от природата. Да. И ги разхайтваме, да? Ами те са си разхайтени, защото тичат непрекъснато по хората и искат, явно са свикнали да получат нещо различно от природата. Имаш ли планове за Африка? Имам сега планове, вече съм, нали, така както се казва, с антитела и бързаме към Занзибар. Не сме били в Занзибар, на топло, малко да видим и това място. Там няма кой знае какво да се вижда. Има. Така ли? Оказва се, че има. Аз мислех, дори само да видиш, нали, каменния град, който е столицата. Да, да. То тия неща... Има един резерват, да, с едни червени маймуни. Това сме намислили. Червените маймуни и каменния град. Той бързо, доколкото прочетох, се обикаля. Но пак е някакво преживяване, защото от нова година, миналата година, всъщност, лятото правихме една седмица в Тенерифе. Това ни беше... Е, това за тебе си е направо тежък, строг, тъмничен затвор. Вярно е, да. Много ти благодаря. Страхотен разказвач си. Чакаме те да дойдеш да разказваш и след Занзибар. С удоволствие. Уважаеми зрители, аз съм абсолютно сигурна, че разказа на доктор Адина Денкова ни зареди с витамин D до края на зимата. Вие останете, ако искате да разберете какво е лично Силвио Берлускони няколко пъти да ти подари вратовръзка. Както вече ви загатнах в първата част, днес един човек ще ви разкаже какво е Берлускони да ти подари няколко вратовръзки. Също така, ако вече сте видяли Иван Яхнаджиев в студиото, по случайност той няма да прави боди-арт на никой от екипа. За съжаление. А ще разголи себе си, да, защото това, което е преживял, не му се случва на всеки средностатистически български художник. Да. А именно да отидеш на гости на Берлускони, да разгледаш сградата на ООН отвътре, да видиш Тръмп на живо. Да видиш парламента в Брюксел. И много неща около всичко това и в... Да, нали? Сега само трябва да кажем, че това се дължи на твоя това син. Това се дължи на моя син. Александър Яхнаджиев. Нито имам средства за да обикалям, нито имам тези пропуски, които ви ги носа тук, за да ви това покажа, цял, че... Да, цял наръч, да, пропуски от световни събития. Че само с тях се влиза и се излиза и имаш предимство. Да, всъщност само да кажем, че Сашо в Рим основа една много просперираща агенция която се казва Виста. Да. И бизнес само е той да прави всякакви репортажи от такива трудни за достъп... политически, да, за художници прави, трудни, да, за достъпване на... за достъп на малки телевизии и места. Да, да. След което той ги продава на всички малки телевизии. Големи, и на големи. Да, о, извинявай, да, и на големи телевизии. Да, добре. Да. И ти като, когато си в Рим, му помагаш под формата на художник-оператор. Оператор или какво момче ли за всичко. Да, въпрос е да се добереш до законния пропуск, за да можеш да влезеш на всички тия места, които ти спомена. Кажи сега този казус с Берлускони и вратовръзките какъв? Ами, радвам се, че това те вълнува. И вълнуваме. Колко и... души имат, ето това ти е, например. Мисля, ето, че не знам кой може да се похвали с такова, да, нещо. Да, това ти е честитка за рождение. Това е честитка, която той собственоръчно е написал. Аз не бях тогава в Италия, сина ми го изпрати. Ема пише А. Иван. Да, за Иван, да. Да, да. За Иван. И това са едни, как да кажа, много особени пътувания, може би различни от това, което представят тук твоите гости в повечето случаи. А пътувания, които... И това си мисли, като слушах госпожата преди мен. Пътуването е нещо, което трябва да го премислиш, да мине през тебе и да разбереш кое от всичко, което си видял, си заслужава да запомниш и кое не. Това е нещо като боди-арда. Правиш, оцветяваш модела, оцветяваш дамата, но ти я правиш такава, каквато искаш да бъде и така я запомняш.
Абе, правиш ти, струваш и се до Body Art стигаш. Еми, за съжаление, с това ме помнат. Кажи сега обаче, кажи колко пъти си се виждал на живо с Берлускони, как стана така, че ти подари вратовръзки, три броя? Два пъти съм ходил в неговата къща, защото там той дава обикновено своите интервюта. И за мен е много интересно да бъдеш в неговата къща. Те са едни сводещи тавани, изрисувани, много стара, в центъра на Пяца Венеция. И така, бодигардовете, които трябва да го пазят, т.е. държавните, са отвънка. Вътре си има вече негови лични, които са много стаи, много са, с едни бели ризи. Проверявате много дълго, за да стигнеш до него. И даже като журналист искам да ти кажа, че когато там ти го записваш и му задаваш въпроси, после излизаш от къщата му, отиваш в едно кафене и чакаш, а той да ти даде записа, който той реши. Не е това, което ти си взел от него. А той си има там оператор. Всички правят, композират и ти дават това, което той иска ти да покажеш по телевизията. А той защо те хареса толкова много? Ами, не знам защо, може би все казваше, като ме видеше, вика, някой ден ще му отрежеме на сина ти опашка, защото той ходи с една опашка, знаеш, тук от... Тя му е запазена от марка на Александър. Той вика, ще му отрежеме опашката. А мен специално, когато за първи път ме видя, вика, какво прави Бойко Борисов? Аз как да му кажа, когато не съм близък с Бойко Борисов. Как да. Добре. Да, викам, добре, супер, е. И така, това са едни интересни моменти, в които се докосваш и, дето се казва, един път в живота. Ма ти такива. По пуловер ли беше да ти подари вратовръзка човека? А не, винаги там не можеш да влезеш по пуловер, влизаш по риза и с сако. Не е възможно да ходиш по пуловер. Те са едни много официални такива стълби и всичко е много, много сериозно. И реши да подари една връзка. Интересното е, че връзката на гърба пише, че Берлускони, но дизайна също му пише името на кутията. Ага, той си е измислил сам. Да, не е Берлускони дизайнер, друг е дизайнер, но отзад пише името му на вратовръзката. Тук си ми донесла една снимка с Чичулина. Тя, когато беше в България, аз правих интервю с нея. А, ето, значи, това е по... Така че аз имам снимка с Чичулина, да се фръцна. Ама, само че моето е в парламент. В италианския парламент. В парламента. Тя тогава беше ли депутат още? Не беше депутат, но беше дошла, не знам по каква причина, може би май щеше да застава зад некой политик. И беше дошла и тогава Сашо се обади по телефона, аз бях в ателието, казва, идвай, тук трябва да дойдеш. Аз отидох и тя пожела да се снима с мене. Разбира се, предложих и веднага Body Art, но тя поиска така пари и каза, дай да се снимаме с тези картини. Предполагам, че да има повод защо съм се снимал с нея. Нали? Че съм човек, който съм художник и се занимавам с изкуство, да не се помисли някой, че съм по друга линия близък с нея. Вероятно, това е... Аз пък си мисля, че може би за да се оправдае, вероятно има някакъв менеджер, щом иска пари за Body Art. Да, тя ходеше с две дами и един мъж, който... Ми, като беше в България, нямаше такива хора с нея. Ами аз казвам там как се... Обаче никога не съм чакала повече. В 12 часа и 15 минути през нощта ми даде интервю. Това пък ме очудва, че така е било. А тук и внучката на Мусолини, тя вече със сигурност е депутат. А тя е вече депутат. Много е такава, поне съм имал възможност в парламента да я наблюдавам. Страхотно е такава агресивна. Агресивна, много воинствено настроена. Общо взето, както се казва на един друг език, абе ни пук. Влиза вътре, мърда, шава, прави на топки едни листове и ги мета, когато нещо ни е добре. Много интересна реакция. Тази снимка обаче е направена в Брюксел, в парламента, където правихме изложба с сина ми. И тя дойде, имаше някаква работа в парламента и посети изложбата, което за мен и за сина ми беше чест. И там е тази снимка. А в Белия дом, когато си ходил, възможно ли е там да хвърляш лищата, както го прави госпожа Мусолини? Там не можеш да хвърляш лищата. Ами, то си е цяло преживяване това за Белия дом, защото първо, за да влезеш вътре, минаваш през толкова пропуски, толкова
толкова документи показваш, че просто ти се учтява. Но така, влизаш вътре и влизаш в самия белия дром, където след 10 минути излиза Тръмп и в случая беше там министър-председател на техния Конте, който говореше по този повод, беше пресконференцията. И така гледаше тази пресконференция. Журналисти от целия свят, говоря за стотици камери, не десетки, от целия свят и разликата е огромна. Така от това, което съм свикнал да виждам тук, по нашата телевизия. И респектът е голям, който той носи със себе си. И така виждаш един от 3-4 метра, един, бих казал, велик човек. За мен така беше. Аз съм чела, че в Белия дом не можеш ли така да станеш и да си зададеш въпрос. Ами, примерно, се избират десетина журналисти, на които останалите казват въпросите и те някак си от тях правят 10 въпроса. Да, защото той иначе не може да се смогне. Освен това, трябва да се задават и по-смислени неща за краткото време света. Не говоря света да чуе какво мисли този човек, защото за света е важно какво мисли, не за отделните страни или нещо, за отделните хора. И това е за мен нещо. Спомням си, тук имам, ето, например, тези 4 пропуска, които бяха, това е много, ги на камерата, много силен момент. Това, когато дойде царя в Рим, по повод подписването на този договор, какво беше? Че влизаме в Европа ли беше? Нещо такова. Това беше преди 2007. Преди колко години? Кога? 2007. И си спомням, че това са на 4-те места, 4 пропуска, на 4 места, където с този пропуск можеш да отидеш да слушаш. Там беше дошъл този Буш, беха всички светила от целия свят и можеш да присъстваш на пресконференциите им. Беше много интересно, защото с българската група имаше BTV, националната телевизия, не знам коя друга беше, защото се видяхме в множеството. Те също бяха дошли. С царя беше дошъл и Митко Цонев, Бог да го прости, да, наш приятел. Да, той му беше говорител. Да, той му беше говорител и беше дошъл. И сега, когато всичко свърши, Митко се разсърди, вика, не искам да говоря с тебе. Аз не можах да разбера, аз сме приятели, не можах да разбера защо. Оказало се, че когато аз и сина ми сме подавали документите за това да влеземе вътре при... От италианска телевизия. От италианска телевизия, разбира се. Ние сме писали българи, защото ние сме българи. И те са казали, двама българи влезаха, повече не може българи да влезат. И така излезе, че не ги пуснаха тях и той се разсърди и целият екип беше сърди. Сигурно много са се сърдили заснеха медиите. Това на телевизора, на голям екран на събитието го заснеха. Но нашия цар изглеждаше великолепно, като слизаше по стълбите. Даже аз си позволих да му казвам, господин Сакс-Осборски, нали? Вика ви, той махна, ама не на мене, махна, той не видя кой му вика. Но това са едни такива преживявания. Това беше в кметството на много, много така силно историческо място, където от целия свят бяха журналисти. Беше безкрайно преживяване за мен. Имаш и голям късмет да си ходил из кулоарите на ООН, което също не е така. Те са безкрайни. Да. Те са безкрайни. Ефтини ресторанти. Мога да ти кажа, че има ресторанти за такива, които не едат месо. Има други, които не знам. Това всичкото е в ООН. Това всичко в ООН. В Европарламента в Брюксел има същата, също стол, има. Пък ресторант и за депутати. И сравнително ефтино. Има магазин за сувенири. Срещаш, дето се казва, много звезди можеш да видиш. Не можеш да се добереш до тях, освен ако имат пресконференция. Много грубо се държат охраната. Специално аз го изпитах на гърба си. Исках тази англичанката да я заснема с телефона. То ме блъснаха. А ти имаш предвид Тереза Мей? Да. Те ме блъснаха. То беше ужас. Почувствах се много обидно, но явно такъв е манера на работа. Не можеш да си позволяваш да снимаш. Тъй като ходят около тях са 4-5 човека, не можеш да се доближиш въобще, нали? А вие всъщност по каква работа бяхте там с Сашо? Ами, това са, аз вече не мога да си спомня, но това са все такива големи събития, където присъства и Тръмп, присъства и всички големи, големи, големи. Там беше и Бойко Борисов, разбира се. Видях го отдалече, не съм се как доближал. Пък можа да не му кажеш, че Берлускони пита за докато, него? Докато бях в едната алея, гледам го в градината, той минава по друга алея, с един голям антураж от
български журналисти и такова. Е, какво са, да тичам, да... Ето, видяха, Силвио пита за него. Дай, можеше така да кажа. Видях преводачката, тя вика, ела да такова, викам, сега не мога да дойда да стоя там. Това са моите преживявания като екскурзия, ако мога да ти кажа. Но покрай това нещо, например, виждаш невероятни неща. Нали, толкова дни да си в Нью-Йорк, да видиш тези небостъргачи на Тръмп, да ги броиш колко са и... Видях аз на една снимка, че сте пипали тестисите на бика, които са за забогатяване, ама нещо не виждам резултат. Там няма никакъв. Там се снимахме, той има опашка да се снимаш. То е едно невероятно място, всеки ъгъл е преживяване. Особено силно ми въздейства там това, което са построили на местото на взривените небостъргачи. На кулите близнаци, да. Значи долу има една огромна сграда, не знам 100 етажа, колко е, не знам, но долу има едно подножие, много ниско долу, всичко е в бяло. И когато погледнеш... И вода. Не, водата е отстрани. Тия, дето тече водата и има рожден ден, те слагат рози, на който има... Нали, починалите там имат издълбани са в едни месинги. Да, дата на раждане, нали, да, дата на смъртта. И там, който има рожден ден, сигурно близките му слагат цветя и така роза му забождат. Но долу имаше едно такова като подземие и стоят двойки, например, стоят прегърнати. Не можах да разбера какво точно там стоят, нали, гледаш 4, 5, 6 човека, прегърнати стоят и не мърдат. А то се оказа, че техни близки са загинали и така ги просто почитат. Да. Така ги почитат. И това също е нещо много Иван, интересно. Иване, ти си художник и чувствителен човек. Където и да отидеш, ще намериш нещо, което да ти разтупка сърце. Ами аз това ти казах в началото. Въпросът е да избереш кое от всичко да запомниш и кое е това, което те впечатлява. Например, какво ме впечатлява? Какво ме впечатляваше? Имах възможност, пак благодарение на тия пропуски, първо да влизаш в галерия Момо, в Гугенхайм, навсякъде. И аз непрекъсто рисувах. Това искам да кажа, че това е задължително за мен, защото и оттам се връщах с не десетки, а стотици, а 4 размер рисувани неща там. Във влак съм рисувал, в рейса рисувам, в самолета най-ми харесва, защото е 10 часа път. И като застанеш цяла нощ, гледаш телевизия и рисуваш. Какво аз да правиш? Аз съм горд притежател на една картина, която е рисувана в Нью-Йорк и до нея е снимката на мястото, където е рисувана, което е нещо, което трябва да се запомни. Радвам се, че е при теб, аз не съм запомнил това. При мен много ти благодаря, Иване, и за това гостуване, защото ти наистина успяваш да намериш такава необичайна гледна точка, а пък ако вие, уважаеми зрители, искате и другата седмица да търсим заедно необичайната гледна точка към уж обичайните пътешествия и да се заредите с толкова много оптимизъм, че изобщо да не ви трябват лекарства, гледайте Друмомания по здравната телевизия Код Хелт всяка събота от 17 часа с мен Магдалена Гигова. А пък ако искате да си затвърдите нещата, следете повторенията.